Централната избирателна комисия да публикува на сайта си изходния код на софтуера, който ще се използва при обработването на резултатите за изборите, за да се примахнат тиражираните в публичното пространство съмнения за някаква възможност за манипулация при определяне на резултатите. Тук пак е преброителя, аз бих казала при резултатите от компютърната обработка. Сега аз не съм компетентна, тук ще дам думата на колегата Калинов и на колегата Емануил Христов. Колега Калинов, аз ще ви помоля, защото аз без да съм компютърен специалист, считам, че ако се даде възможност по време на обработката на резултатите от изборите да се всеки да може да влиза в програмата, тогава все без да съм компютърен специалист, всеки ще може да вкарва данни там и накрая ще стане нещо, което... Методиката е публикувана. Да вземе две момченца програмисти за три дена, айде да не, за две седмици, ще и програмират методиката и ще направи още достъпна. Методиката, която първо, ние нямаме сключен договор, кой ще разработва, кой ще програмира методиката. Нямаме сключен договор. Второ, това, което, ако допуснем, че информационно обслужване ще бъде, те работят на платформа Oracle. Платформа, която струва няколко десетки хиляди евро и без нея тази програма не може да работи. Няма. Може ли сега да не разсъждаваме кой ще бъде избрания кандидат от конкурса за преброител? Аз обяснявам защо не е възможно. Просто да не предпоставяме. Аз обяснявам защо не е възможно. Който ще да бъде избран, той няма как да не работи с някаква лицензирана платформа. Значи тя от нас иска и от тези, които ще програмират, иска да им дадат и платформата, защото без тази платформа това не може да се направи. Няма как да станат тези неща. Най-лесно е както има други. Ето, има вече поместени сметките в същия този сайт, където пишат отворена парламент. Вътре едно момче си е направило труда да изчисли по нашата новата методика, да изчисли по старата, да направи сравнителен анализ, без да коментира политически нещата. Следователно, всеки, който иска, може да си го направи на базата на публикуваната методика. Единственото, което е най-лесното решение за Антоанета Цонева, има фондация да си намери две момчета програмистчета, ще го направи за една седмица, ще го пусне за всички по света да го гледат. Аз съм от такова мнение. Прехвърляме на някакси ние да решаваме нейни проблеми. Много е удобно, ама мен не ми е удобно. Така че това е моето мнение. И тъй като много трудно си променя мнението, такова ще остане. Благодаря ви, госпожо председател. По втора точка аз няма да предложа гласуване, тъй като ние нямаме още определена фирма, която ще извърши компютърната обработка на резултатите и не бихме могли предварително да коментираме такъв въпрос. Благодаря.